България, където и да си. Поздрава на 12 пак септември, беше септември, 12 август, петък. Прекрасна новина идва от далечно Чикаго, уважаеми слушатели. Левски Чикаго има такъв отбор. Слушайте внимателно. Левски Чикаго спечели щатската купа и влезе в историята. Чета сайтът chicago.bg. През миналата събота Левски Чикаго 2014, така се казва отбора, влезе в историята на илинойския футбол, след като вдигна щатската купа, побеждавайки на финала с 5-2 италианския интернационал 96. Спечеленият трофей е уникален, защото се случва в годината, когато се празнува 100 годишнината на Илинойската щатска футболна асоциация. Общо 4 са щатските купи в двата пола и различните възрастови групи, за които се борят отборите от общо 13 футболни лиги със средно 30 отбора на лига в щата Илинойс. Играещият спонсор на Левски Чикаго Костадин Везьов вдига за втори път купата на щата Илинойс. През първите 45 минути българите бяха по-активни отбор, но нямаха късмет пред гола. Италианците отвърнаха с няколко остри контратаки, но не затрудниха вратаря Николай Димитров. Виждате Левски Чикаго изцяло българи съставен. Всички голове в матча паднаха през втората част. Само че има и не само българи. Ето сега, точно така дочетах правилно информацията. Хеттрик за сините от Чикаго вкара бившия футболист на младежки национален отбор на Сърбия и Партизан Владимир Вукаелович, който по времето на Радко Достанич имал преговори за трансфер в Левски София, но тогава нещо не се осъществи на трансфера. По един гол отбелязаха бившия младежки национал на България Росен Каптиев и националът на Съединените щати по футзал и бивш юношески национал на Черна гора Бато Радонич. Виждате, Левски Чикаго е съставен изцяло от балкански футболисти, освен от българи. Един от головете за италианците е дошъл след контратака, другия е паднал от Дуспа, нарушението за което направил Добромир Пеев, който получил червен картон в 75-та минута. 10 минути след началото на втората част централният защитник и бивш капитан на Чепинец Велинград Георги Николов напусна играта заради контузия и така Левски Чикаго с 2 души по-малко е доиграл матча. Левски Чикаго вдига трофея при над 30 годишните от трети опит. Предишните 2 сезона сините загубиха от същия противник. И така, много интересна историята на Левски Чикаго. По-надолу се разказва за Славия Чикаго, има много снимки. Отворете си Chicago.bg, за да видите тази много интересна и симпатична новина отвъд океана.